Приятно гледане! Здравейте, госпожа Дълковска! В навечерието на един прекрасен празник, Денят на народните будители, сме ваши гости. Благодарим ви за гостоприемството. Бихме искали да започнем интервюто, като ви върнем малко назад в годините и да ви припомним детството. Какво дете бяхте? Смея да кажа, че си бях обикновено дете. За този въпрос по-хубаво мама трябва да отговори, отколкото аз. Кротка, ученолюбива. Така ме научиха вкъщи, че трябва да отдавам силите си за учението. Да трупам знания, да бъда добър човек, добро дете, да слушам мама и тати и... Това е една добра основа. Да, А за какво мечтаехте? Винаги съм мечтала да бъда учител. И смея да кажа, че това... Аз съм един от много щастливите хора, които са успели да сбъднат тази своя мечта. Първият ми ученик беше брат ми. Доста го тормозех, смея да кажа, всяка събота и неделя, уж на игра, уж на сериозно. Аз се изправях да преподавам. Той естествено трябваше да записва всичко много прилежно и да бъде внимателен към това, което говоря. Това са едни много мили спомени, които след това, когато станах учител, доста така ми помогнаха да осъзная, че това е моя път. А кой беше любимия ви предмет в училище? Български език, естествено. Български език и литература. Имах страхотен учител в основната степен. Това беше госпожа Илонка Кунчева. Страхотно мил, възпитан човек с отношение към всичките си ученици, към това, което прави. Никога не сме я чули да повишава тон, винаги беше готова да обяснява отново. Бяхме доста голям клас, цели 35 ученика в класа. Доста голям. Доста голям клас. Естествено, няма как да не забравям, че има все пак и други мои учители, които са оставили следа в мен, но тя беше тази, която ме запали за български език, литературата, така да го обичам толкова всеотделно този предмет, че да поискам да бъда учител. Поклон пред такива учители. Да, така е. А пазите ли безпоменно детството си, който никога няма да забравите през годините? Първо искам да вметна малко, защото пропуснах на госпожа Илонка Кунчева, на моята учителка по български език. Тази година приехме нейната внучка първокласник в нашето училище. Много чудесно! За мен беше страхотен шок, така да кажа, да разбера, че аз съм директора на училището, в което ще се възпитава и обучава внучката на моята учителка. Това и към вас е била една отговорност. Страхотна отговорност и към колегата, който е класен на детенцето, и към мен самата. Няма как да си позволим нещо, което не трябва което ще бъде слабо звено в работата ни. Чудесно, пак да ви върна към тези години. Пазите ли си един скъп спомен, такъв, който няма да забравите, който ще остане в годините и ще ви топли? Първият ми спомен, който пазя, аз поделих и в предварителния разговор, е от предучилищната група в училището. Смътно си спомням учителката, но пък помня доста така добри детайли от самата обстановка, в която се намирахме ние. Запомня, че готвихме тържество по случай 8 март, Деня на майката. Госпожата, не знам защо, беше решила, че на мен ще ми даде най-дългото стихотворение. Естествено, доста солидна подготовка цареше и в къщи, респективно и в училище. И аз тогава не разбирах защо толкова емоционално приемат стихотворението и близките ми вкъщи, и самия ми учител. На самото тържество доста поплакаха родителите. Аз, както е в стихотворението, което след малко ще си позволя, ако ми да прочета, бях с едни големи бели кортели и бях толкова горда, че мога да си кажа стихотворението ясно, изразително, така както са ме учили в къщи, както ме учила учителката. Това е, може би,
живия ярък спомен, първи спомен, Да. който пазя от ученическите си години. Прекрасен. Стихотворението, ако позволите. Да, слушаме ви. Стихотворението е на Станка Пенчева, казва се "Писмо до мама" Да. и е следното. Мъничка, мъничка моя, весело зайче, котенце мил, скута на мама сега се е свил. Твоята клавичка на моето рамо почива, можеш ли ден да изкараш без мама? Мама в чашата мляко налива, сресва косата в плитка красива, кърпи чорапки с пробити петички. Мама се грижи за всички. Кой ще разкаже на моето момиче, как тъй луната на сърпче прилича, как се превръща водата в пара и самолетът как ли се кара? Има ли спътника истинско куче? Мама, попитай и ти ще научиш. Мъничка, мъничка моя, ден ти не можеш без мама, а подир време ще станеш голяма. Умните книги сама ще намираш и ще рисуваш и ще бродираш. Дългите плитки ще решеш самичка, а после ще литнеш и ти като птичка. Умна и силна ще идеш далече, можеш без мама ти вече. Мама ще бъде с коси побелели, мама ще пази 2 детски кордели, ще се тревожи и с крисум ще плаче, ако не носи писмо раздавача. Друго не трябва, 3 думички само. Добре съм, мамо. Прекрасно. Много чувствено стихотворение. Помня го почти изцяло все още. Значи, оставило е страхотен отпечатък, не само явно в тези, които са присъствали тогава на тържеството, но и в мен самата. Страхотно беше училището за мен през всичките години, ученическите ми години. Все пак аз съм завършила, родена съм в Плевен, завършила съм в Плевен. Живота ми е белязан от Петър Берон. Това е първото училище, в което съм учила. След това вече в висшето стажувах в училище Петър Берон в град Шумен и по-настоящем съм директор на 25-то основно училище доктор Петър Берон, София. Можем ли да кажем, че това е народният будител, който ви вдъхновява? Значи всички народни будители, бъдейки те и мои учители, така ги възприемам, са ме вдъхновили през годините. От това да искам да знам повече, да искам да направя всичко, което е по силите ми, за да помогна на децата да разберат, че духовността трябва да се съхранява и трябва да е на първо място. И да вярваме, че знанието наистина е силата, която може да ни води напред през вековете. Да, така е. А как премина пътя ви до това да станете директор на училище? Със сигурност това е много голяма отговорност. Кое ви мотивира? Значи това е нещо, което не съм си мечтала. Нали? То просто се случи. Важното е да вярваш, че можеш да бъдеш повече от преподавател само. И да искаш да го постигнеш. Смятам, че ставайки директор на едно училище, отговорността е огромна. Със сигурност. Това, което искаш да направиш като нововведения, също е голяма отговорност. И борбата със сигурност не е лека. Да, смятам, че аз станах директор, да ви кажа, с една кошница пълна с добри идеи и намерения. Трудничко е. Няма какво да лъжа, но се получава. Когато имаш добър екип, когато те ти вярват, защото си заслужил тяхното доверие, а не защото само си директор, то тогава няма как да не се получат нещата. През годините и сега в момента имам най-страхотните учители, които мога да си пожелая. Те са добри хора, добри преподаватели и вярвам, че няма как с такъв колектив 25 училище да върви напред. Чудесно. Другото, което исках да ви попитам, като съвременен будител на нашето общество, смятате ли, че българският дух е позаспал? Има ли нужда от пробуждане? Будители преди и сега винаги е имала нужда. Народа ни винаги е имал нужда.
знаете, че те са ангажирани и с културата, и с образованието ни. Пробуждане, какво да ви кажа? Винаги трябва да сме будни. И винаги трябва да имаме желание за нови знания, за нови умения, които да придобиваме. Винаги трябва да се стремим да запазиме духовността, рода и родината си и да възпитаваме децата си в тези ценности. Като споменахме децата, бихте ли определили децата като будители на нас, възрастните? И по какъв начин? Значи, ние свързваме думата будител така с пробуждане. Да. Смея да твърдя, че нашите деца са наистина едни будни деца. Деца, които са търсещи и всеотдайни, когато трябва да изпълнят определена задача, която им е поставена. Ние възрастните доста неща можем да научим от тях. Преди време бях чела, че децата са тези, които носят в себе си желанието винаги да бъдат първи, винаги да бъдат изявени, винаги да вярват, че най-хубавото тепърва предстои. Нашите деца порастват, как да ви кажа, и ни учат нас, възрастните, че преди всичко трябва да бъдем добри хора, да не подхождаме предубедено и да не съдиме за книгата по корицата. Да. И това е наистина едно нещо, което аз високо ценя. Те са честни, все още в тази възраст, чисти, искрени души. Има какво доста да научим от тях в това отношение. Radвам се, че съм учител. Радвам се, че мога да бъда толкова близо до тях. Да. Защото понякога несъзнателно, после чак си даваме сметка ние възрастните, затова разбираме, че всъщност те са ни дали някой друг безценен урок за живота. Да, и аз така мисля. И като финал, какво послание бихте оставили на подрастващото поколение? На подрастващото поколение, преди всичко, както казах и преди малко, трябва да пазят българската духовност. Трябва да се стремят към нови знания. Трябва да бъдат образовани, добри хора, честни хора, защото това е нещото, което смятам, че трябва да очакваме от нашите деца. Но не ги ли възпитаме ние, възрастните, няма как да се случат нещата. Пожелавам и да са здрави и да бъдат наистина всеотдайни и да обичат това, което правят. Защото е много важно, когато един ден станат възрастни, те да работят това, което наистина искат и истински обичат. Тогава няма как да не се постигат добри резултати. И да сбъдват мечтите си. Благодаря ви много за отделеното време. Благодаря и аз. Беше ми много приятно. И на нас също. Да. До скоро. До скоро. Надяваме се да ви е харесал.